На света ще си зареяна само в силото на просторите, защото знам ще видим. Мисля, че ще е хубаво. Даже ако ще ходите някъде там по съкътение нещо или ако искате сте само двамата, Да, бе, ще се добре. Не знам как ще се случи. Сега ще видим. Бащата е много мъжни. Ха, ми полети чакат там нормално. Сърцето ми за миг отворена, защото знам ще кажа пак, както винаги Татко много пеже. казват хората. Сказана неща това. Не е там. Все едно Я да е много интересно. не мечтай. Чукай на вратата ми в нощта, защото както знаеш ти, тя е всеки път за теб отворена. Много хубаво място си взел, обаче. Нека да си Така се случи, братле. пак, както винаги казват хората. Отворена врата, това все едно не е врата. Нека да си казват пак, както винаги казват хората. Отворена врата, това все едно не е врата. Чукай на вратата ми в нощта, защото както знаеш ти, тя е всеки път за теб отворена.